Познаци? Да. Има пътиш малко нататък, не ли да замък? Еми, сори. Не стига. Що първи? Що първиш? Първи ми се нещо, яко боли корел. Седна тук да мериш. Няма ме боли, а просто корел. Не знам, че първи. То няма само въздух. По-ниската е 100. Това е хубаво. Значи, че офертата на този